Вадим 2 часа и 10 минути вече вадим сол. И още не е излязъл, да. Просто още поне къде минимум половин час ще отиде. Аха, половин. Минимум. О, много голям. Той не дава изглед. Стигне ли на 8 метра под лодката, здравка и... По-добре към дълбок или към плитко? Към дълбок? Да, долу. Не бе, ще го пуснем сигурно. Няма против. Не, да бе, няма проблем. Да. Добре, бе. Няма проблем. Ама в момента не мога да ти кажа. За... Точно така. Тони, новия ни офис менеджер. Да. Да. Да, бе, ако искаш на царя звънни.